Сега на вашето внимание искам да предложа една техника, която завинаги ще се промени твоето отношение към своите минуси. И предлагам да погледнем към флипчарта. И ако това би било едно цвете, забележи какво е твоите чувства към това цвете, когато ти мислиш, че това е цвете, което би спасила хора от болести, като спин или рак. И само забележи своите чувства в този момент към него, бъдейки в тази рамка, че това е цвета, което спасява хора от болестта. Сега представи, че това нещо изчезва. На неговото място това е едно цвете, което расте тук навсякъде и то има където поискаш и има в неограничени количества. И само забележи как се чувстваш по отношение към това цвете в тази рамка. Изтрий го. И сега, че това е цвете, което твоето дете е нарисувало за теб като първото цвете, което то е могло да рисува. Той ти подари за твой рожден ден и много се стараеш за това нещо. И само забележи своите чувства към това цвете. И както можеш да видиш, че цвете е едно и също, но всеки път, сменяйки рамка, сменяйки своето отношение към него, то става за теб е различно. Много често ние правим същото с нашите плюсове или минуси. Ние мислим, че имаме някакъв минус и по някаква причина решавам, че това е минус, който ни разваля живота. Наречем, че много съм нерешителен. Това е прекрасно, че си такъв. Намери полза от това. Въпрос да смениш рамка и да погледнеш под нов ъгъл към този минус, който имаш. И формула на трансформация е следната. Твоя минус, това, което не приемаш, това, което не ти харесва в себе си, и точно за това, каква полза това ти носи. И точно за това, и каква полза ти имаш от това нещо. Наречем, аз съм нерешителен и точно за това винаги се намира който да взема решение вместо мен. Аз съм мързелив и точно за това винаги някой се грижи за мен. Аз съм лоша домакиня и точно за това винаги намирам кой ще ме чисти вкъщи. Този талант да преобръщаш своя минус в плюс, просто сменяйки гледната точка, може да винаги промени твоето отношение към своите минуси. Хора, които се гордеят от своите минуси, като Жерар Депардие от негов нос или Пьер Ришар от неговата коса, успяват да правят милиони и получават любов и известност от целия свят. Просто обичайки в себе си и сменяйки рамка към това, което притежаваш като качество. Направи го сега. Напиши всички минуси, които мислиш, че имаш по някаква причина, остави място на листа и помоли първо себе си да намериш някаква полза от това, което имаш като минус. И след това обрани за помощ към своите приятели, познати и близките и питай каква полза те виждат в това, че ти имаш този минус. И погледни какво ще стане. И много вероятно, че след време този минус ще се преобърне в големия плюс.